Здравей! Аз съм Атанас и съм софтуерен инженер, както и тренер с над 2 години опит. Ще имам удоволствието да водя курса Algorithms Advanced от C#, където ще се сблъскаме с по-сложни алгоритмични задачи. В курса ще надградим своите познания, свързани с графи, като ще разгледаме алгоритми за намиране на минимално покриващо дърво и най-кратък път граф. След това ще видим как можем да намерим би и силно свързани компоненти и как можем да изчислим максимален поток в графа. След това ще разгледаме по-сложни проблеми, които могат да бъдат решени чрез подхода динамично оптимиране и в края на курса ще разгледаме класификация на проблемите, където ще видим как можем да редуцираме по-сложен проблем до по-елементарен. Курсът е подходящ за всеки, който познава основни алгоритми като рекурсия, обхождане на графи и меморизация, както и линейни и асоциативни структури от данни. Ако искаш да направиш следваща крачка в своето професионално развитие, очаквам те в курса Algorithms Advanced with C#.